могилата ти казвам, има къде са пардаляни. Не, още е кала. Как гледа, брат, вижда. Видя ли ако казва, много добро, вика, направи ти. Сигурно му казва, как правиш престъпление, се снимаш. Бах те пити куки, човек. Ти знаеш кога вкус? Да, бе, човек, не са ли не мига ли? Да, мига. Те пити куки, ако си вземат по едно GoPro, знаеш кога? Знаеш. Ще насъсипят, човек. Ще насъсипят, има доказателства, има всичко, брат. Ама те не са толкова сумни нашите те пити куки. Ай, виж тук се пардаляме, виж колко сняг има, брат, на могилата, дето не е ходил никой. Као, ле? Да, бе, кава, то се вижда. Да, ето утре. Не иска преди вечер. То фаща, бе, човек. То фаща. Чакам даката, брат, да изкара виното. Бил надаскал, аз към на майка няма да ходя. Ай, днеска излезем да снимаме, човек. И ти можеш да си вземеш твой апарат. Ей, Марико, имаме още едно GoPro, с ломбата мислим 2 кадъра с 2 GoPro-та и твоята камера, брат, леш клип. Ти ще е скандалния клип от 3 кадъра, човек. Представи си 3 кадъра. Чуват ли си, мой? Никакви клипчета прави с едно GoPro, човек, пак 2 като имаме, не знам. Да, няма проблем. Май ти трябва да вземеш едно панелче като моето. Еми да не те бе, брат. 100% трябва да има за твоя апарат. То за какво ми е като моя водоустойчив? Те с малките, човек, ако ги намеря кои са. Те Суеат и Хот. Човек, хора ти цапат, разбираш? Виж ги какво правят, бе, брат. Отиват си където сварят цапа, човек, с някакви малки маркери. Ако ги намеря, брат, бях ги намерил на един вход, бих им по един шамар. Стоим, брат, в една кола, 5 човека, пред надаката входа и гледаш... Падна ми, Да, видях, човек, и го снимах. И знаеш какво става? Стоим в една кола, 3-4 човека и чакаме даката пред тях. И гледаш 2 лапита, брато, пък същия ден сложиха до грама една нова там бяла. И сме спрели точно там и те не навиждат, брато, и 2 хлапета излизат. От някакъв другаде дойдоха, брат ли, отиват пред входа и към ти сега сигурно ще се включват нещо, се спряха пред входа, брат, стоят и се гледат. И двамата гледаш, марят по един малък маркер и почват да цапат му. Викаме, сега викам и ме бах майката, реш, пък аз преди това мислех да се тагна там. И ги фащам те с малките, като каже, един беше избягал вече, но малкият беше избягал, другия го фанах, брат, бих му пожиш, викам, извикай приятел, извикай го, тук той вече го няма, разбереш, оня малкият долу на паркинга до Симоната. Викам, що ми цапаш тук на входа, бла, насраха се, брат. Къде? Аз ли? Навсякъде съм тагвал, брат. Да, да. Се спри, брат, горе на строежа, видя ли? Тук на нашия строеж, не го ли видяхте отгоре? Не си виждал най-горе строежа ли, брат? Има шот пак, майка ми вика, че обутли си как се качиш там. Горе на строежа най-горе, нали сте се качвали? Нали знаеш колко е високо догоре? Там съм цапал, брат. Наредих всичките тук. И знаеш как се халтая, брат, ще се изтърся. Ама го нацапах. Не сте виждали на строежа, брат, най-горе шота ли? Не мога да повярвам. Много давна. Лила с бяло, брат, и се вижда адски отдалеч. Даже от тук ще го видим сега, ако се загледате. На страната към Кате. Да, човек. Да, брат. Аз не знам. Като свърши паметта, тя няма и да свърши, бахти. Да, можем я да еш. Да, няма проблем. Че да, много е кофта, нали? Забранено е много. Какво става, бираме? Айде, шаря тук из квартала, ходи до героята, яда. А? Не.
Аре, обари се са виме. Теле, с кой се? Теле, ми аре, като си готов ми се обари. Кога ще е то да знам какво ще се случва? След малко. Добре, виж шота отзаре, виж шота отзаре. Добре, ме, аре. Брат, знаеш ко? Тагнал съм един микробус. С горото излизахме един оранжев микробус в Левски, брат, в Чайка. За една вечер цялата Чайка, брат, нацапахме и този микробус. И на другия ден го гледам пред вкъщи, човек, на светофара, бе. Направо се изкорахме, човек, викам, абе, да. Знаеш ли колко микробуса съм виждал, брат, дет съм ги цапал? Майка ми вика, що цапаш отзаре на автобусите. Видяла ми 7-8 тага, брат, вика, спри мри да драскаш. Някакви работи, човек, много май. Ко не е заребено, бе, мой. Добре, как сме, добре? Те сме, да. Те са ми някакви бъртовчери. Бъртовчери са ми. Радио, enjoy! Коста? Хляб ли вземаш, Роска? Коста? А? Снимата. Айде схвам. Най-хубавите, Роска, салфетите най-хубавите. Кимчо in the street! В силманата масака. Ще ходите ли на лагера, момчета? Аз няма ходя. Здрав лагера? Някакви лагери, някъде няма да ходите. Много лятото. Мармариста. Мармари. Турция няма смисъл, брат, аз съм ходил. Там Там човек. яко е, ама има и по-хубави места. За 5 дена. Аз седмица и половина бях там. 300 лева, седмица и половина. Толкова с 300 лева. Лятото е кога, зимата ли? Скача ли от яхта? Не, ама имах възможност. И делфини видях. Делфини не видяхте ли? Аз към Мазия бяха, човек. Ще бъде се голям кандидат. Колко ти дължа? Така е. Чао. Цял ден, баш майторите са, аз заявим могилата и скачи. Кога мога да се пърдалям? Всички гледат много странно вече. Пастъците са ми отворени, е мой. Извиняваш, може само да върна пастъчките, да ги сменя с други? Ами аз как да съм сигурна, че... Еми току-що ги видях преди да изляза. Даже не знам дали са хубави, в смисъл не съм ги пробвал изобщо. Аз не мога нищо да кажа, не видях дали са веднага. Да ги сменим, няма проблем. Аз това искам. Мерси, лека. Бах ти тъпити от тайки, брат. Май месец ли е, човек? Да, бе, спокойно.
Ще им някакви пари, ако трябва. Толкова е. То само стане поставяне, че после... Ти знаеш какво ми вика, откъде аз знам, вика, че ми си го скъсва. Викам, виждаш ли го, викам? Заради е такива като тебе, викам, дет не ми вярват. И тя ми хубава и смени. Ебать, тъпата мърша мой, много ме изнерви. Да, откъде си сигурен, че... Откъде аз съм сигурен, че ще си ги отворила. Викам, та шак не сполажа. Викам, мекаре за такива като тебе. И толкова... Анчо ли? Аз много искам да я чукам нея, човек. Тя е много яка. Мой, тя беше така качвала 2-3 пъти вкъщи, бе. Да, знаеш, като ти пусна музика отдолу, като почна да хлопаме, излизам да бухам, тя отдолу и тя пуши цигара. Излизам да говоря по телефона, и тя говори по телефона и се защичам всеки ден почти. И знаеш колко, като постира прането, брат, къса и се вижда, бе. Вие като се дигни на пръсти, братле, чистки мицки всичко се вижда. То точно моя меню заради нас, ле. Искаш да го снимам как си на блок, а? Много духа мой! Моите как ме изтързи! Викам доктора! Да, викам точно в ми падна. Бах ти вятъра мой! Да, аз ще ходя да снимам сноуборд, че кара. Да, Аз много так се научих, ма знаеш колко много пъти пада. аз защото не карам лонгборда, брат. Аз не искаш ходя в мога да карам между. Брат, много якото в лонгборд, срок ти заебах заради тях. Няма нищо общо с скейта, брат. Нищо. Не, аз говоря за сноуборд, човек като караш, аз дигам малко краката те, защото да се пускам само от тази страна, аз като залепя направо снега, знаеш колко бързо става, ме е страх. Не мога да спира. Да, никаква, няма нищо общо, брат. И нищо спира бързо, не? Да. Да, гледай малко, гледат към аз. Знаеш как Да, брат. много бързо караш шкилба. И аз знаеш какво на светофарите ги правиш. Аз брат, виж си GoPro, брат. Това то точно дойде зимата, като си го взе. Защото знаеш какво карам в насрещното. Зимните гуми. Да, има зимни гуми, бе, човек. С грайфери, бе, човек. И карат на сняг, бе, мой. С лонгборд, бе, човек. Кефи ли бъде, бе? Това е много яко. Те с малките, виж са. Виж, ще ги щупя, брат. Той да факя горото, очиш ли му са тагали отгоре. Цяла врата има, бе, мой. Много ма трябва да такива пищаци. Много маркери имам, брат, аз къщи. Какви ли не вече. Нямам 20 маркера. Все по-яки и по-яки. Сега последно съм се заребил, брат. Грок, хардкор. Ето тук, да, виждал съм го. Хардкор мет. Как се качи това, За зайци ви говоря, да. И сега тук целият строиш мисля да го рисувам, брат, тази зима. Ще виж. След една седмица ще виж. Как ще стане.